оптимизираме работните процеси. Всички, когато сме завършили, тук гледам, има колеги млади, има колеги много по-опитни от мене. Кой от първия момент знае се как да свали една мярка и кога не му е върнат зъботехника отпечатък? Предполагам, че всички минахме от етапа, който трябва да разберем как да притискаме, как да вземаме втория коригиращия, как за хапката, не знам си какво. Оптимизацията с дигиталната ера наистина усложнява този процес, защото има други предизвикателства за нас. Значи дигиталното сканиране премахва от необходимостта от деня на време на вземане на традиционни отпечатъци. Това е първата точка, която искам да споделя с вас. Подобрява комфорта на пациента. Колеги, ние сме, някой ни казва търговски, някой ни казва доктори, ние работим с пациенти. Те ни хранят. Това е центъра за нас. Да, правим неща и за нас, като доктори, но пациентите е на центъра. Когато сканираш един пациент и му показваш, както ще покажа по-нататък, това съвсем променя техния поглед към нас. Това е много важно, защото никой не обича тези отпечатъци. Аз лично, когато се наложи за първи път да ми снимат отпечатък за първите ми коронки, викам, Боже, какво прави на тези хора тези години? Просто ми се гадише нещо, което го прави аз всеки ден, не можах да се го понасям на себе си. Така че подобрява комфорта на пациента, повисава точността. Някой ще казва, този сканер, втори сканер, техника, така. Колеги, една мярка, кога беше точна с нас винаги? Кога не се съмняваме, кога не взехме втора, кога няма се шупи. Така че, нека някои неща да ги виждаме винаги от позитивната им страна, а не от негативната. Предизвикателства при традиционните отпечатъци отнемат много време. Първа, втора, трета, ръкавици, да сменяме, да чистим кабинета. Това нещо може да се промени. Дискомфорт на пациентите. Няма какво повече да коментираме. По-висока честота. Извинете на грешка. Да, едно сканиране, като разберете как става, не може да си толкова непрецизен, колкото с една мярка. Да чакаш, да отгледам отдела за ботехника и да ти каже дали може да го радира, да не го радира. Както ще видите, в момента може да разберем за какво става въпрос, дали нещо първо трябва ние да коригираме в нашата препарация или в нашата зависимост за какво го искаме и след това го изпращаме на лабораторията. Представям ви Коксо DL305. Има ли някаква разлика от другите? Не. Ще ви кажа защо. Преди 10 години сканерите, както са и в телефоните, имаше една голяма разлика между брандовете, които правят иновацията и тези, които следват. Всички знаем, че това нещо вече не е така. Много разлика. И най-важното е, питат ми някои колеги, защото аз работя с години с бранд, много скъп, разбира се, с кредит го купих, сканер. Каква е разликата? За ежедневната практика няма. За подробности, ако искам нещо подробно, имам, а тогава и аз купувам примерно един друг материал за отпечатък, който струва 400 лева, отколкото този, който му струва 500, защото искам една друга прецизност. Значи, предимствата намаляват дискомфорта на пациента. Винаги се връщам на нашите пациенти. Не от малката стойност, това, което получава нашия пациент и как той вече се отнася към нас. Ускорява работните процеси. Да. Но аз в началото не знаех как да снимам, той не работи, не знам си какво. Връщате назад. Когато взехме първите ми мерки, отпечатъци, лесно ли беше? Лично на мене, мисля, минаха доста години, докато един зъботехник да ми каже да, и мога да ви кажа някой път, като бързам, и сега може да ми каже, докторе, пак. Така че, да, ускорява процесът, защото всичко ние в реално време може да разберем за какво, как сме свършили препарациите и това, което искаме да дадем на лабораторията, дали сме го вършили както трябва. Достъпен без компромиси в качеството. Имате предвид, че файлите, които изпращаме, са два вида. Три вида и обчет. STL се наричат. Няма да ви кажа какво е, но аз да го помня. И PLY. Това, което ще ви кажа, това, което аз знам. STL е безцветен, като гипс, PLY е с цветове. Това е разлика. Обаче много зъботехници работят на STL. Значи, дали си снимал с видео, както снима този сканер, дали си
Дали с какво? Той ще работи върху един естиян. Това разберете го, колеги. Няма разлика. Важното е, като ще видите от другата страна, той какво знае, той какво разбира. Така, Artificial Intelligence. Всички имат. Има апдейт, подобрява, влиза в нашия живот. Вече децата използват Artificial Intelligence и моите постове в Facebook последно ми казаха: доктор, много добре пишете вашите постове. Да, не ги пиша аз. Някой други пиша. Използвам и аз Artificial Intelligence и постовете излизат хубави. Пълно сканиране с дъгите с различни режими. Това, за да го разберете, просто го споменавам ви, трябва да знаете как сканира, как се образува дъгата. Като един тип за всички, които имате или ще имате сканери, е първо създадете дъгата на едно сканиране. Да разбере този тъп интелект, който не е интелект, тъп, къде е дъгата на пациента. И после добавяте слайдове на различни участници. И като имате едностранно, не сканирате цялата уста. Само един сегмент е предостатъчно за зъботехника и да имате точност. Защото на оклюзията ще снимате от двете страни. Това са един тип, който ви казвам, за да знаете, че нещата, като знае какво да се направи, не са чак толкова сложни. 3D визуализация в реално време. Представете се, колеги, че когато ние спиляваме един зъб, чакаме да го пратим на зъботехника, да го отгледа на модели, да ни се обади, да ни се кара, че нещо се нема, или ние да видим дали сме го изпилили достатъчно, за да има място за цирконе, за металокерамика, няма значение за какво. Тук в реално време ние сами можем да поправим нашата практика. Когато работим, хора да не го разбирам, ние не сме машини. Не може да имаш 10 пациенти, на последния пациент да му изпили зъбите и да видиш всичко, както си станал сутринта, пиеш едно кафето, айде да изпилят на зъбите. Не, допускаме неща, които и ние имаме нужда да видим, да се поправим. Когато аз работя 26 години, последните години 5 в България, имам и 20 пациента на ден. Не мога на 20 пациента, не му дам качеството на първия, обаче съм уморен. И какво ми трябва? В реално време да видя, добре ли го изпили, има ли паралелност, там показва един червени точки, значи няма да влезе конструкцията. Айде пак, да го изпиля, да го сканирам, да го видя. Това е реалното време. Това ви дава дигиталната ера, това ви дава тези софтуери. Възможност преди да го изпратите на зъботехника, вие сами да видите вашето изпиляване и вие да си представите вашата конструкция с вашия опит, какво ще получи зъботехника и накрая пациента, защо какво искаме. Накрая това, което ние искаме, колеги, вие го знаете, да дойдат в лабораторията, после да го сложим, да го циментираме, пациента да ни плати и да нямаме ядове. Защото това е най-гадно, когато идва зъботехника и ние за един час опитваме това чудо да го вкараме в устата. Това е най-лошият момент на всички нас. И всички сме го изживяли, предполагам, само който не работи, не може да го разбере, че това се случва на всички един от нас. Така. Клинично приложение, протезиране, писък и импланти. Аз последните години работя само имплантология. Колежките ми работят, нали, другата част на денталната медицина. Може ли един 37-ми зъб да го сканира един сканер точно? Да и не, ми е отговор. Независимо дали е брат на 20 000 евра или този, който е на тази невероятна цена. Защо? Защото има бузи, зависи от пациента, зависи от килограмите му, зависи от езика му, зависи от много неща зависи. Обаче какво е най-много? Когато ние знаем как работи и вече сме опитни, да, може да го сканираме. Но иска търпение и иска да се знае какво да се направи. Колко пъти сме снимали отпечатък и горе вестибулум, не сме го снели, така протезата е късна. Също. Трябва да обърнем внимание. Аз вземам някъде. Да. Трябва да обърнем внимание. Значи, протезиране за импланти става. Накрая на презентация ще ви покажа един случай, който включва всичко и много се радва, като дойде пациентата, защото те живеят в чужбина, защото наистина е едно показателно за вас какво може да прави не само този сканер, всички сканери, които са на пазара. Ортодонтия там е геймчейнджер. Защо? Защото всички вече навлизаме в алайнери.
Даже мога да ви кажа, съжалявам, но новата традиция, аз това, което виждам за младото поколение, че ще ни изключат. Фирмите директно се сканира там някой сам и ще правят алайнери, но това е прогрес, ако това е прогрес. Без 3D сканиране нищо не може да се направи на съвременната ортодонтия. Има невероятни софтуери, може да направите анализи, може да направите каквото и да е, дигитално концентриране на брекети. Да, това, което ви трябва е един сканер, нищо друго. После на софтуерите за ортодонтия може да се обработи всичко. Дигитални отпечатъци за лаборатории. Това за мен е най-слабия момент, особено в България, и мога да кажа, че откакто дойдох, първите ми проблеми почнаха за зъботехници, защото почти всички ме мразаха. Може да пия много кафета, даже и уиските мога да пия по въпроса за зъботехник в България. Има две страни. Не сте вие виновни. И не знам защо винаги зъболекар е виновен. Преди 2 седмици един колега ми се обади, купи дадения сканер, зъботехника му не може да го включи на екшоката. И аз му викам, колега, не е ваш проблем, зъботехника. Не, той е много опитен, много инвестиран. Да, зъботехника е проблем. Значи, когато не вижда вашата граница, повярвайте ми, колеги, не сте вие или вашия сканер. Независимо дали е този сканер на 30 000 евро или на 5, ако го сканирате правилно, STL е еднакъв. Зъботехника, дали сте го чете, това е друг въпрос. Извинявай, ако нямам някой зъботехник, надявам се, че няма, но това ме им не е. Така, конкурентно преди... Понеже съм балканец и почти след 2-3 години ще съм живял половината от живота в България, половината в Гърция, нямате идея колко еднакви сме. Когато виждаме нещо на една ниска цена, нещо някой скъпа да ни разложи. Не, просто може да е много добър търговец. Така, наистина се предлага на едно невероятно отношение качеството с цената. Защото аз искам да имам качеството на новия BMW Jeep X-File, обаче да го платя като едно Hyundai. Но не става. За съжаление, питах го на BMW, не ми го дават по тази цена. Така, висока разделителна способност на изображението. Да, вече това е софтуер, колеги. Разберете, не е какво сканира. Софтуер е отзад. Това върши работа. Това е едно огледало, което взема едно изображение, нищо повече. Даже моят iPhone може да върши тази работа. Така, безпроблемна интеграция в работния процес. Колко колеги от вас работят с сканери? Малко, така. Не е толкова чудо. Не, повярвайте ми. Може да го интегрирате всеки ден, особено ако имате системки. Колеги, в съвременната дентална практика сканирането го правят асистентите. Не ние. Ние може да сканираме едно скалбоди, едно по-трудно, когато те и да почнем да седнем 5 минути на софтуер, да определим граница на зъботехника, за да спестите ядовете и обяснение по телефона, че той не вижда границата и вие не сте изпилили както трябва и вие не знаете как да сканирате. Така че, наистина се интегрира в процеса на ежедневието много лесно. Намалено време на сканиране. Да. Кога? Когато знаеш как да сканираш. Видях един колега долу тази сутрин, се мъчи се. Към колега, вижте, много е по-лесно. Да, защото човека за първи път хваща тази технология и мисли, че е нещо за извънземен. Не е така. Повярвайте ми. Ние, знаете ли какво не разбирам? Знаете ли колко трудно е за един човек, който зъболекар да прави кореново лечение, ние го правим? Моля ви се. Ние правим изключително трудни мануални неща и ги правим успешно. Не може да сканираме. Това е, някой казва, ами трудно ми е. Как ти е трудно? Ти правиш много, спиляваш зъби, изкараш ги, протезия шустираш, захапката. Това, което правим, не е лесно. Ние правим много трудни манипулации. Много. А сега едно сканиране. Според мен от моя опит, откакто не спалям отпечатъците и дигитализирам, да, аз съм по-точен. Това мога да ви докажа с много случаи. Така. Това са от реалните ползи. Положителна обратна връзка на пациентите. Най-хубавият на момент на сканирането, колеги, знаете ли какво е? Какво е? Когато ти кажеш, имаш един кариес или захапката ти е плитка и така, той въобще не разбира. Само казва, той иска пак да му вземе пари.
Обаче като го вижда на софтуер, това, много ми харесва. Защото той вижда това, което му казвам, без да му го обяснявам и разбира защо трябва, че тук имаме повисен риск, ако е проксист да се щупи, виж разстоянието, колко повече да ти го изминя. Значи, наистина положителната обратна връзка на пациентите и информацията, която те вече придобиват, отколкото някой, който не знам на вас, снимат си сами, това ме стърчи. Ела да посканирам, да го видим, ако е така. Или не мога да дъвча, ще го покажа след малко. Я да видим, дъвчаш или не дъвчаш, има ли контакт или няма, защото според мен имаш. Така, SWOT анализ. Това е един инструмент от менеджмент, който никога няма да забравя лектора, който го научи. Представете се, че сте на супермаркет и трябва да изберете колбаси и трябва да изберете сирене. Това, кое е сирен, има по-добра опаковка, какво ми харесва цена, това е SWOT анализ. Значи това е нещо, което ние поправимо съзнателно всеки ден много хиляди пъти. Тук опитах този инструмент от менеджмент да го подказа точно за дигиталното планиране. Значи, SWOT означава Strengths, Weaknesses, Opportunities and Threats. Значи, силните страни. Достъпна цена. Не мога да не го повтарям, затова реших да помогна на Технодента, защото наистина, като чух цената, казах, вие променяте играта. Вече всеки самолет, всеки стол може да има един сканер. Напредна лайна функция. Да, всички имат. И Boxo има, и другите имат. Няма разлика. Компактен, удобен дизайн, да, много е лек, удобен, и другите са така, но това са и общо може да се каже. Безплатна софтуерна актуализация, това е интересно. Защото не някой се плаща. Така, слабостите. Това, колеги, зависи за всички. Определена компютърна конфигурация. Аз, примерно, работя с нещо, което в началото беше много хубаво. Сега гледам, като видях на Boxo, викам тези примитивни неща. Не ми хареса. Сега свикнах. Конфигурация значи интерфейса. Как са там бутончета. Това е слабост, защото това и не може да го променим. Както не може да променим, когато се актуализира. Аз понеже съм обичам така технологията, някои апдейтс не ги харесвам, искам да се върна назад. Това е минус, но това и за другите системи така. Поддръжка на сканирането на крайници. Да, защото това е едно огледало, което ние го слагаме в автоклава. Не вече. Значи, трябва да се знаете, че колко струва и на крайници при вас и колко струва при нас. И това е един важен момент и е много интересен, когато ще го потърсите на пазара. Възможности. Рязко търсене няма само при пациентите ни, но и при нас. Аз не вярвам, че има млад колега, който не иска да има сканер. Интраорален сканер. Това е днес, не е утре. Да не кажа, че беше вчера. Така че възможността да сканираме, да сме напред, а пак да го прави асистентката, за мен това е голяма възможност. Наистина ми реши проблема, защото точно тези 10 минути ми трябва да вършат на административна работа или просто да събера мислите и важно. Значи, наистина това е работа за денталните асистенти. Последното е партньорство с зъботехническа лаборатория. Не знам дали сте запознати, точно преди 10 години имаше на Economics една голяма статия, много беше интересно. Колко милиарда долара канадски губят лабораториите, защото всички колеги от Канада ги пращат в Китай. Това какво става? Защото пращат си DHL и свалят до него. Защото пращате ScaleFi. Значи вие може да работите навсякъде, където искате, лесно, с един имейл. Заплахи. Колеги, конкуренцията, и това е въпрос вече за уиски, не за кафе, как става в България и какво правим между нас, не искам да го коментирам. Но, ние сме от една страна, ние не сме един срещу друг. Това аз го вярвам, откакто завърших и докато практикувам тази професия, ще го повтарям, ще го вярвам. Риск от изоставяне на денталната практика. Има колеги, които мислят, аз сега се пенсионирам, сега съм накрая, какво ще ми върши? Не е така, това е добавена стойност. И защо вие да се изоставите назад? Да, ще инвестирам сега 20 000 евро, като ще се пенсионирам след 5 години.
И аргумент е, окей, но сега това отпада. И това за мен е най-голямата заплаха, че вече може, както едно време, кой имаха смартфоните? Аз бях тук 97-ма, помня много добре, кой имаха GSM тогава. Не бях аз, нито вие. Нямаше заболека с GSM. Някои други хора имаха GSM. Сега обаче имаме всички. Това е с тези дентални сканери. Значи, просто има една несравнима стойност между качеството и това, което даваме. Защото определено е цена за безкредит. Може да се събере колкото струва един много добър ендомонтор, вече струва този сканер. Комплексна поддръжка. Всъщност вие нищо не правите, защото го прави автоматично. А имате отзад една фирма, която аз лично видях, на каквото да съм купил от тях, винаги са от средства веднага и без да казвам, ой сега като дойде фактурата, какво се прави. Значи, това са важни неща, които трябва да се вземат под внимание, а не само купуваме го и после имаме някакъв проблем и създават се други проблеми, които трябва да решим. Подобрява клиниката както бизнес ефективността. Това е добавена стойност на менеджмента. Значи, пациента като вижда, че вече вие имате един сканер, това е един плюс, който не е от малка стойност в как ви гледат пациентите към вас в сравнение с какво прави колегата срещу вас. И е хубаво в един момент всички да имаме дентални сканери и да разбират пациентите, че това е маст, а не някой изостанал и още се лекува и сме сваляли мерки. Сваляме ли мерки, разбира се, за протезирането, за подвижното протезиране. Винаги се сваляме и мерки в дадени случаи. Но това е друго, това е game changer, защото променя целият ни процес. Значи е време за действие. Аз лично смятам сега скоро да имам още 2 работни места, там където практикувам. Сканера ще бъде до турбината и до всяко едно оборудване, което ще трябва за този стол. Денталните практики, които искат да наградят своите процеси, да предложат на пациенти съвременни технологиите, могат да преобразуват своите ежедневни с помощта на Коксо и този сканер наистина ще ви трансформира, ще разберете, че всичко това, което мислите за много далече, не е така, това е близо. Така, тук е едно видео, тук е една снимка, след малко е видеото. Ендоскоп е много интересно, това е, че в определен този другия бранд, който имам, няма тези функции. Може да ги има на платени версии по-нагоре, аз ги нямам, но ми харесва. Извинявате. Ми харесва, защото може на определен зъб да снимам една снимка, да покажа нещо на пациента. Това е много интересна функция. Model Maker става за секунди, колеги. Няма да влезеш в друг софтуер да направи модела. Веднага прави за секунди моделите и може да го принтирате, който от младите ще имат скоро и в практиките принтер, могат веднага да принтират техния модел. Това е едно видео, който покажа една пациентка. Вижте тук информация, която получава пациента, зъботехника. Сканира. Това е един случай. 5 импланта, 3 коронки и 2 фасети. Мисля, че мога да покрия всички вашите въпроси с този случай само. Искам да спря в момента, в който как сканирах първо скан-бодита. Сканирах 3 пъти. Първо на ниво без импланти. Скан-бодита и друг скан сканирах моите конструкции циркониви фасети. Не на едно. Разделих, за да съм средоточен там, където ми трябва. Виждате контактите. Това е на оклюзион, който е много интересно, защото ви дава много възможности да се разберете. Ето, сканек на готовност. Тук искам малко да мога да спря за малко видеото, защото наистина искам да кажа 2-3 думи повече. Да успея да го спра. Не знам да. Колеги, това е завършената конструкцията. Това са циркониви върху импланти, това са фасетите. Ще видите долу точността на коронката на зиркония. Няма нужда да изпиляваме много дълбоко, ставаме много добри, вече ни обичат периодонтист. Защото няма нужда повече от 1 мм да влизаме в венеца. И виждате точността. Най-важният момент какво е обаче? Тук, на оклюзион и на анализа. Вижте как мога да видя това, което вижда пациента, как затваря. И всичко това е интегрирано, не се плаща за нищо. Това го има самия софтуер. И виждате контакти. Ще видите после,
че аз проверих къде има контакт, къде няма, къде може да дъвче. Това нещо ни дава една информация за нас много важна, колеги. И понеже времената виждате как се променя. Това е документация. Пациента не може да каже, ти ми сложи короните, но аз от първия ден не мога да дъвчам. Да, бе, имаше контакт. Документация, значи може да документирате лесно, преди да почнете вашата работа. Накрая, по средата, накрая, да ви стои там. И има ли някакъв конфликт? Яла тук да ти покажа. Не го подчинявате. Документацията лесна, без, представете се за всеки пациент да имахте снимки и гипсови модели. Трябва да отделите една стая. Тук може да го имате лесно. Това е много важно. Ето вижте как може да се види контакта. И всичко това го проверявате вие лесно, даже му го показвате. Това са много важни неща на комуникация с пациента, особено като пациент знае вече, че може да вземе пари, като седи доктора. Това са времената. Не гледаме, че няма да ми се случи на мене, то се случи на него. На всички сме кандидати, защото ние, за това аз казвам, ние трябва да сме от едната страна заедно. Защото всички тези са срещу нас. А това е една много, много добра документация. Така, виждате как изолирам. Значи там, където е синьо, има контакт. Значи се дъвче. А има плътен контакт там, където е червено. Ако няма се синьо, с тях на проба или на нещо да каза на зъботехник, направим го по-плътно и аз ще го ажустирам в устата. Това са неща, които това ви казвам. Оптимизираш нашата работа. Вече минаваме на един друг процес, който обаче ни помага и ни дава много добра стойност за пациентите, и ни дава много добра каква? Документация. Това никой не може да спори сега, че аз не съм направил както трябва коронките. Ето, имам преди, имам след, имам захапка. Никой не може да спори това нещо. И е доказано. Така, посланието за вкъщи, home message. Цена за всеки стол, не за всеки заболен. За всеки стол. Положително от брата връзва пациентите. Те ни хранят, те ни плащат всичко. И риск от изоставяне на денталната практика поради бързото развитие на технологиите. Вече младите колеги могат да инвестират и да имат един сканер без да дават много пари. Колегите, които са с една практика години, могат да направят една иновация, да минат една стъпка напред, много лесно, без да дават много пари, и това като добавена стойност ще се върне от тях. Благодаря ви за вниманието, мисля, че не ви забавих. Искам да благодаря на доктор Скалидис. Това беше търговска презентация, разбира се. И знаете ли, бъдещето няма как да ни подмени. Лично аз си купих интраорален скенер от нашата фирма Софийска колега, която беше безумно ниска цена, около 9 000. Виждате вече цената е 5 000. Няма да избягам от това, колкото и страшно да изглежда. В момента имаме конфликт с зъботехниците, защото те усетиха, че ние като имаме това, като имаме един липсив скенер отвън, който може да се използва, и като се купим една кат машина или такова, може в съседната стая да се го направим сами. Колеги, ако имате въпроси към